Ниска, но все пак грешка допусна, наистина груба. Да. Японците са бойци и двойно Цукахара, виждате, пренавито изпълнение. Просто толкова високо изпълнение, че го превъртя и направи залетене няколко крачки. Винт и половина, винт и половина. Прекрасно изпълнение, виждате, закова. Такуя Накасе от Япония това. Тонус от едното тяло. Много сложно упражнение. Два винта и половина, винт. Изглежда гимнастика. Много добре се ориентира в салтата с винт. Технически много добре подготвен на тези изпълнения. Руски винтове. Виждате свиване на коленете. Няма право състезател повече от 2 секунди се задържа преди серия във ъгъла. Стори ми се, че беше малко повече. Ето, още една крачица. Излизане извън черта.